Ей танцува с други танголита, от танголита, ти моя скръб. Скъпи приятели, заповядайте на фестивала в прегръдката на танголите на 5 и 6 октомври в град Нова Загора. Елате да си попеем от сърце и да се прегърнем. Здравейте, приятели! Здравейте на всички, които миналата година участвахте в първия фестивал Танголита, празника на старата градска песен. Очакваме ви отново тази година, на 5 и 6 октомври. Ще се радвам да ви видя всички вас, както и нови приятели на старата градска песен и на нашата прекрасна Нова Загора. Очакваме ви с цялата наша гостоприемност. Много те обичам, тези думи искам аз, винаги да ги изричам, всеки ден и всеки час. Здравейте, приятели на старите градски шлагерни песни! Нова Загора отново ви очаква. За мен и вокална група Танголита ще бъде чест и удоволствие да ви посрещнем на 5 и 6 октомври в прегръдката на Танголита.